Здравейте, хора, и добре дошли във вторият влог тук от Португалия. В момента къде се намираме? На битяка. Точно пред апартамента, в който сме останали. Ние се чудихме къде ще е този битак, бяха го заобградили и на сутринта виждаме ето това. И сега разглеждаме, има много интересни неща. Винтидж, всякакви чини, чашки, бижута, много неща. Гледайте. Да се вижда през него. Вижте, има дори шампуани, дезодоранти, всякакви неща. Сега пътуваме към едно място, което се казва Синтра. Намира се на около 30 км от Лисабон и мисля, че е някакъв замък. Не знам, ще разучим и ще разберем. Изкачваме се към палата, всъщност не се е казал Синтра, града се каже Синтра, ние малко се замотахме, докато разберем как да стигнем догоре. Купихме си билет, мале как се задъхах, бълк. Купихме си билет, който беше 14 евро и имаме около 1 км, докато стигнем догоре. Сега сме стигнали до половината, може би. Дворецът Пена в Синтра е разположен на хълм, от който при ясно време много хора казват, че се вижда дори от столицата Лисабон. Оцветен в ярки цветове, с многобройни кули и бойници, дворецът Пена ни връща във времената на благородни рицари и принцеси. Още през 12 век на това място има параклис на Дева Мария от Пена, а по-късно манастир, който напълно е разрушен от земетресението през 1755 година. В средата на 19 век по поръчка на цар Фердинанд и кралица Мария II е построен дворецът Пена. Богато декорираните кралски покои стават еталон за средновековния романтизъм. Картини, мебели, порцелан и всичко останало в интериора на замъка носят атмосферата на аристократизъм и разкош. Взехме си по един чай. И ще хапнем по едно барче на ето тази гледка. Пеп, много ти отива. Доста. Обикновено да се падам по някакви такива неща, да ям толкова мазни. Обаче не толкова влаги. Ай. Картофките, особено с това сос, че чесно сос ли е това? Май да. Много вкусно от Макдоналдс или от KFC. Хей, хора, включвам се няколко часа след джунирите. Една почивка с Ради си починахме вкъщи. Мислихме да ходим на фитнес, но го отложихме за утре, за да може днес да се поразходим. Ей, яки работи бъдат. Пак искаш сладичко. И това нещо, което искам да направя, е да дойдем в центъра. Сега сме в центъра отново на разходка, тъй като много ми хареса центъра на Лисабон. Исках да си направя карикатура. Имаше един възрастен човечец, който рисуваше и ми хареса колко бързо ги прави. Но доста по-неоживено е, явно човека е решил днес да му е почивен ден. Така че със сигурност трябва да дойдем, когато е тук. Тоест петък, може би? Да, петък. Петък ще преди стане. Да, но виж, този човек рисува пак. Какво да прави? Цял ден рисува. Цял ден рисува. И танцорите ги няма също. Седнахме на нашите местенце, ако помните от миналия влог, Кола се казва. Супер сладко и удовлетворително местенце. Аз се взех ето този макарон. Тъй като спомняте, предния път питахме с шоколад и малинка. Решихме да не прекаляваме. И този е с шанфа след. Чакай да го снимем пак. Да. И честно казвам, няма толкова вкусно шанфа след, но е супер интересно. Малко. Не прекалено сладко. Перфектно. Не ще го питаш ти? Да.
Лек вкусно, ще му стъпим мел. Не е някакво натрапчо. Хубаво е. Интересно. Прибрахме се и е време да спинкаме. Ради вече на спа. Ще се видим утре. Take it easy. Сега за обяд ще си направя 4 цели яйца, 2 белтъка и малко червен боб. Сега дойдохме да разгледаме крепостта и кулата Белем, която наистина е изумителна. И сега на VoiceOver ще ви разкажа малко повече за нея. Кулата Белем е може би най-често фотографираното архитектурно виждане Лисабон. Кулата е построена в началото на 16 век, като структурата е построена от варовик и се състои от бастион и 30 метрова четириетажна кула. Неправилно се твърди, че кулата е построена в средата на естуара на река Тежо и сега се намира близо до брега, тъй като реката е пренасочена след земетресението от 1755 година в Лисабон. Строителството на кулата Белем завършва през 1519 година, само 2 години след смъртта на крал Мануел I. Крепостта получава името Замък на Свети Винсент в чест на патронния светец на Лисабон. Седнахме сега на един суши бюфет, тъй като Радко много искаше да седнем на суши бюфет, още от самото начало. И аз не обичам чак толкова, но в този суши бюфет има много интересни видове. Може да си имаш твоите, ще ти си взе повече. Да. Вижте това, това. Много интересни изглеждат. Сега ще пробвам ето това със сосчето. Сега, не ми се смейте. Понеже съм зле. А, всъщност успях. Браво. Знаете, за първи път ще опитвам суши малко по-различно от краставичката. Бебио, вкусно сладолет. Верно, не? Да. Много хубаво. Май ще се обичаш. Виж, научих се. Браво. Много сосове на тази. Как е? Има и настървени орехчета, нещо такова. Всичките сега ми харесват. Пробвах над 5 различни. Да. Вече сме вкъщи, наядени. И вижте Радито какво прави. Обработва си снимка. Покажи на хората. Това е преди суши. Това е след суши. Преди, след. И пак? Преди суши, след суши. Как се чувстваш след това суши? Дебел. Имат. Хора, станахме сигурно около 6 пъти нещо такова. Та отивам да си взема. Мен по едно време беше срам да стана за нещо сладичко да си взема. Имаше много готини неща, които не ги снимахме. Беше ми неудобно. Ей, хора, това беше с този влог. Надявам се да ви е харесал, да ви е бил интересен, да ви е бил забавен. Ако е така, може да дадете палец нагоре на това видео. Също така може да се абонирате за моя канал, да натиснете камбанката, за да не пропуснете следващият влог от Португалия, който ще е рожденият ден на Ради. Утре е рожденият му ден, супер много се вълнувам. Нямам търпение да мине деня и просто да се забавляваме на макс, да имаме едно прекрасно време заедно. Супер щастлива съм и съм благодарна, че съм тук с Ради. Имаме възможността да празнуваме рожденият му ден заедно. Така че нямам никакво търпение вече да гледате следващият последен влог от Португалия. Ще се видим съвсем скоро! Bye. Now we can be heroes.